Един поглед към смокинята. Виждаме, че връхчетата вече са зелени и готови. А сме само почти 5-6 януари. Това е началото на месец януари 2023 година. Нямаме оформени бреби, както миналата година бяхме снимали по-късно, но виждаме, че връхчетата са готови. И това показва, че са живи. Тези редорасти, от тях може да се вземе разсъд за укореняване или да се запази за присаждане. Сега е времето да се приберат в хладилника и да се запазят.